Здравейте, скъпи приятели! С въпросите от нашата електронна поща, с наближаването на новия шампионат във Формула 1, те разбира се се увеличават, тестовете вече започнаха. Аз започвам с въпрос на Константин Димитров, който се интересува от едно пряко сравнение между автомобилите на Мерцедес и на Red Bull, като естествено той има много интересни наблюдения относно формата на колата на Red Bull, която смята за малко по-авангардна, с новата задвижваща система на Honda. В същото време Mercedes изглежда в неговите очи като едно развитие на миналогодишния автомобил. Малко повече информация за тези два водещи екипа. Наистина, ако погледнем към онова, което вече имаме като представено от страна на екипите на тестовете, забелязваме, че и двата автомобила в малка или в по-голяма степен са развитие на колите от предходната година. При Мерцедес това личи изключително много, като формата на колата практически е много близка до онази, която имаше и в миналогодишния световен шампионат и в първенствата преди това. Интересно е, че двете коли имат различна по принцип аеродинамична философия, много тесен нос на Мерцедес, много издължен профил на целия автомобил и много по-малко е наклонено тяхното шаси спрямо голяма част от останалите автомобили. Тези елементи се запазват. Виждате оформлението на предния нос, начина по който сега вече са оформени башбордовете, дефлекторите с новите изисквания, с преместването им напред, с намаляването на тяхната височина. Всички тези елементи са спазени, разбира се, но в много голяма степен при Мерцедес всичко е вкарано в онзи канон, който те по принцип имат с използването на тесния нос с въздуха около него. Докато при Red Bull пък е запазен примерно отвора на носа, за да се намалява налягането, за да се отвежат потоците по точно определен начин. Естествено, най-голямата промяна в правилата е свързана с увеличаването на широчината на предното крило и с височината на неговите елементи с 20 мм. При Mercedes, за разлика практически от по-голямата част от останалите автомобили, елементите на предното крило свършват в самия край на новите, изключително упростени като форма, като конструкция, страници на предното крило. И потока въздух се отвежда по един много интересен начин около предните колела. При положение, че цялата философия на изменението на правилата е свързана с това да бъдат намалени тези турбулентни потоци, особено отстрани на автомобилите, има най-различни решения, но при Мерцедес прави впечатление начина по който ще се отвежда въздуха вече много по-малка степен около предните колела. Забранено е и преминаването на въздух през предната ос. Всичко тя по-скоро да преминава над предните колела. Естествено, това не е цел на голяма част от инженерите. При Red Bull също има едно допълнително увеличаване на височината на петте позволени от правилата елемента на предното крило в самия край, но така, като цяло, наистина най-консервативно конструирания, може би в някаква степен автомобил тази година имат Мерцедес, може би и Хас също с много по-малко промени в сравнение с останалите. При Мерцедес обаче, така, наглед, общо изградената концепция, близка до миналогодишната, отново има страшно много дребни елементи, които би трябвало да дадат онова предимство, което екипа имаше в последните години. Примерно, ако погледнем към окачването на задното крило с два елемента, с няколко Т-образни крила, които да контролират по един и по друг начин въздуха. Отворите за въздух към радиаторите също са доста различни от модата, която Ферари наложиха през 2017 с качването много високо на този отвор, реално над височината на предното окачване. При Мерцедес обаче всичко това някак си се запазва като конфигурация, като философия от предходните години. Виждате колко по-широко, по-кръгло е цялото оформление на тези отвори, докато всички останали автомобили са с една много различна философия. Мерцедес отново започнаха тестовете, обаче залагайки на използване на огромно количество гориво в дълги серии от обиколки, проверка на всички системи,
работа с по-твърдите гуми, изобщо без да се търси никаква скорост, просто издръжливост ден след ден, обиколка след обиколка, за да се натрупа цялата нужна информация. И наистина интересни са решенията, но то специално тези два автомобила, Red Bull и Mercedes, много стриктно спазват философията на своето изграждане. При Red Bull може би има още едно допълнително увеличаване на ъгъла на шасито в задната част, за да се получи едно притискане на целия автомобил като едно обърнато крило във въздуха. Виждате колко голямо е това разстояние, задната част на пода до пистата. Има много интересно оформени отвори, които пък да изчистват вихрите около задното колело, за да може да работи много по-добре дифузиора. Високият дифузиор изтегля по-голямо количество въздух. При Mercedes шасито е много по-хоризонтално отново. Много интересни други детайли има. Сега като дойде отново снимка на Red Bull, можем да я видим. Примерно S-Duct системата има един допълнителен отвор над самия изход на канала, който взима въздух отстрани на носа. Преминава през S-образна форма на предната част на корпуса и излиза в горната част, тук където е изхода, примерно при Mercedes над тръбата на пито, която измерва скоростта на въздуха. При Red Bull Adrian Newey сега е поставил едно допълнително крило, което още да намачка въздуха, за да го залепи върху корпуса на автомобила, така да се образува един граничен слой, един хубав филм, който да обтича още по-добре колата в въздуха. Ето за това крило говоря. Повдигането на предните рамена на окачването също при Mercedes е факт, при Red Bull запазват позицията си. Тук има много промени, ще има и още много промени до първото състезание в Австралия. И като цяло наистина много интересни решения можем да открием и в двата автомобила. Дребни наглед, които обаче ще оказват сериозно влияние върху работата на автомобилите. Дори едни джанти, които сега са с забранени отвори тук на преминаването на въздуха от кутиите за спирачките, които пък са много по-малки, пак според изискванията на правилата, не може да се образува този филм, този слой, който тук да затваря колата отстрани. Самите джанти сега тяза са с различни други отвори. При Mercedes вече виждаме използването на джантите от Сингапур миналата година, които имат значение за охлаждането на гумите и така нататък. На много хора направи впечатление и факта, че Red Bull отново е с много тесни кутии, като общ габарит, тесни кутии на радиаторите. Виждате колко са, може би тук тази снимка не е най-добрата, но просто илюстрира все пак ето какво голямо разстояние има от края на пода до началото на кутията и как тя е буквално изчезва в един момент. Това, разбира се, е било възможно и благодарение на намалените изисквания на Honda за охлаждането на всеки един от компонентите. Нещо, което пък задължително Adrian Newey е искал японците да постигнат. Когато те започнаха работа с McLaren, спомняте си Size Zero, с минималните параметри, които имаше тяхната задвижваща система, които обаче създаваха страшно много проблеми. Сега след толкова вече натрупан доста горчив опит, в крайна сметка японците са на съвсем друго ниво и са успели да направят една задвижваща система, която е много компактна, както твърдят шефовете на Red Bull, много силна. Тъй че аз съм много любопитен да видя особено нивото на тяхното представяне, начинът по който ще тръгне сезона, защото едно евентуално тяхно участие в голямата битка ще направи шампионата изключително интересен. А честно казано си мисля, че това е напълно реалистично като прогноза. Много са напреднали, много добре и много интересно ще бъде едно развитие. Макс е също на много по-различно ниво в сравнение с предишните години. Така че и от тази гледна точка се надявам шампионата да бъде много интересен. Благодаря на Константин Димитров и за наблюденията и за добрите думи, които е написал в своя имейл. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.